по малко след харата, къде се качваш. Помня, че малко целоци. Къде е закавала напред, къде беше? Пътя. Та кавала къде е на мен, сигурно, Магистралата трябва да се няма. Кавала е нататък, надолу. Ясно, ма ние няма да се качваме на кавала. Хар. Трябва да се капна малко ракия. И тя ще я взем там до тебе, аз имам чашката от мъмни да се шат. Добре. Така. Една ръка. Една ръка. Тук е зелено, на пешеходците да минават при нас. Ще ме след за нашия цвет на зелен светофара, на пешеходците свет на седа. Гледай какво прави гърка, бе, човек. Пуши си джигари, че 5 пара не дава. И на пура нещо да изпушиме да я. Къде отиде? То не е късно. Бъдвако. Ние като излезем от това. Дай бъдвако, дома. Може да си. Сега на село катираме да хапим. Аз съм на Байрам, бе. Моята жена малко подпочена ще сега да не извънна малко. Не иска това, къде е? И моята не топорчена. Моята що? Моята ме е доса. Защо? Доса, пак те и моята ми е доса. Ама не бе, те всички са голяма работа. Плащам това, плащам онова, вика дай ми пари, викам. Добре, бе, човек, ти нямаш ли заплата? Ама имам, ама то това онова. Майкото ми подата мани, да го правят си. Всичките са така. Както на жената имах там 100 евро, дай ми 50 евро. Не знам къде са, аз ги сложих в моята... О, шефе, не трябва да го бъде. Това трябва да го стъпа. Записали? А? Аз ще после ще сложа пип. Сигурно звучи. Кажем на тази тема, като приближаваме комутини. Ще маскираме такова да звуците после. Навигационни, всичко точно. Цялата няма грешка, не мога да се върна. Точно навигационни. Козмите. Значи това вече трябва да влизаме вече в комутини. Той трябва да успори на ония пътще, както си беше. Кара си така и това. Няма нищо. Да, 50 за 5 от мене.